В началото на 90-те години светът се променя. Студената война приключва, Съветският съюз се разпада и изглежда, че либералната демокрация и капитализмът са победили окончателно. Тогава американският политолог Франсис Фукуяма пише своята известна теория за края на историята. Според него, човечеството е достигнало последния етап на своето развитие. Либерална демокрация, свободен пазар, глобална икономика. Нямало вече големи идеологически битки. Оставало само светът да стане по-богат, по-свободен и по-щастлив. Но днес, повече от 30 години по-късно, можем да си зададем един въпрос. А дали това не беше краят на историята или началото на нова форма на зависимост? След 90-те години започва глобализацията. Производството се премества там, където трудът е най-евтин. Големите корпорации стават по-големи. Малките фирми започват да изчезват. Местните икономики стават зависими от международни компании и външни инвестиции. Постепенно се създава нов модел на икономиката. Малцина притежават компаниите, мнозинството работи в тях. Малцина притежават активите, мнозинството плаща, за да ги използват. Малцина дават кредити, мнозинството ги изплаща цял живот. Това не е класическият капитализъм от 19 век. Това е нещо различно. Корпоративен капитализъм, при който икономическата власт е концентрирана в много малко ръце. Най-голямата промяна обаче идва чрез нещо, което изглежда напълно нормално. Кредитът. Днес човек учи с кредит, купува кола с кредит, купува телефон на изплащане, купува жилище с ипотека, използва кредитна карта. Понякога живее от заплата до заплата и пак тегли кредит. Така човек започва живота си не като свободен човек, а като човек, който вече дължи пари. И от този момент нататък той трябва да работи не за да стане богат, а за да не стане длъжник. И по този начин се създава моделът на модерния човек, който можем да наречем хамстърът в колелото. Какво представлява този модел? Сутрин ставаш, отиваш на работа, получаваш заплата, плащаш ипотека, плащаш кола, плащаш сметки, плащаш кредити. Остава малко. И на следващия месец започваш от начало. И така години наред. Това е икономическото колело на хамстера. Тичаш постоянно, но не стигаш никъде. Парадоксът на модерния свят е следният. Нашите баби и дядовци са имали по-малко вещи, но повече собственост. Днес имаме повече вещи, но по-малко собственост. Ние не притежаваме жилището, в което живеем. Притежава го банката. Не притежаваме колата, която караме. Притежава я лизинговата компания. Бизнеса притежава го корпорацията. Времето притежава го работодателят. А понякога дори бъдещето притежава го кредитът. Не само отделните хора живеят благодарение на кредитите. Държавите също съществуват благодарение на кредитите. Много държави имат огромен външен дълг. Те взимат заеми от международни банки, финансови институции, инвестиционни фондове, международни организации. Когато една държава има голям външен дълг, тя трябва да се съобразява с кредиторите си. Така се получава една интересна ситуация. Хората дължат на банките, държавите дължат на банките. Правителствата зависят от банките, икономиките също зависят от банките. Така финансовата система започва да управлява реалната икономика и политиката. За да може да функционира тази икономическа система, хората трябва постоянно да купуват. Затова се създава култура на потреблението. Нов телефон всяка година, нова кола, нови дрехи, нови мебели, нови кредити.
Рекламата вече не казва купи този продукт, защото ти трябва. Рекламата казва купи този продукт, за да бъдеш някой. Човекът постепенно започва да измерва живота си не в знания, свобода, време, приятели, семейство, а в телефон, кола, марка, почивка, квадратни метри. И така потреблението се превръща в идеология. Няма как да не се спомене България и един конкретен пример от нея. Ако погледнем нашата държава, ще видим нещо много интересно. В началото на 90-те години около 90% от българите живеят в собствено жилище. Наследено, построено или купено. Днес млад човек почти не може да си купи жилище без ипотека или банков кредит и да го изплаща 30 години. Така този човек на 25 години тегли кредит, който ще изплаща до 55 години. Това означава нещо много важно. Някой вече е купил следващите 30 години от живота му. Много хора не се замислят кой управлява парите. Например, Централната банка на САЩ, Федералният резерв, е частна. Тя е система от банки, които контролират количеството пари, лихвите, кредитирането, инфлацията, финансовите кризи. Когато се печатат повече пари, се създава инфлация. Когато лихвите се вдигнат, кредитите поскъпват. Когато кредитите поскъпват, хората обедняват. Когато хората обеднеят, купуват по-малко. Когато купуват по-малко, икономиката се забавя. Така чрез парите може да се управлява цялата икономическа система. А който контролира парите, контролира икономиката. А който контролира икономиката, контролира държавите. В миналото робите са имали вериги от желязо. Днес веригите са от кредити и дългове. В миналото робът е работил, защото го бият. Днес човек работи, защото дължи пари. В миналото робът е принадлежал на господар. Днес човекът принадлежи на банката, на работодателя и на дълговете. И най-страшното при робството е едно. Когато робът не знае, че е роб. Защото ако го осъзнае, той започва да търси свобода. Може би свободата днес не започва с революция. Може би свободата започва с едно осъзнаване, че най-богатият човек не е този, който има много пари, а този, който притежава времето си. Този, който не дължи живота си на банка, този, който не работи от страх, а от избор. Истинската свобода не е да купуваш повече. Истинската свобода е да се радваш на по-стойностните неща. И може би най-опасният въпрос в модерния свят е този. Не дали сме бедни, а дали сме свободни. Ако смятате, че това видео ви е било полезно и ви е накарало да се замислите за функционирането на икономическата система и състоянието на модерния човек, може да го харесате и да го споделяте, както и да се абонирате за канала. Нуждата от разум е повече от задължителна.